идват от основното училище, някои за първи път пристъпват прага на образователни технологии, ще имаме честа да се запознаем тази вечер. Нека първо с аплодисменти станете и вие на крака, както преподавателите. Господин Красимир Йорданов, директор на гимназията, ще въведе трите класа с класни ръководители, които ще се качат горе. Ще имате възможност да ги снимате. Той ще представи класните ръководители и екипа, който ще работи с децата. Днес няма да представим всички учители, защото са много, но вие ги виждате каква класа учители работят в нашата гимназия. Господин Йорданов, заповядайте. Аз искам да ви благодаря, че избрахте нашата гимназия и ви уверявам, че след екипа, който ще предписаят за малко, ще проведем едно изключително качествено обучение на вашите деца в една много спокойна и приятна среда. Затова ми позволете първо да представя хората, с които ще работя. Вие мен познавате малко и много, но сега ще представя останалите учители. 8-я клас е класа на които госпожа Бистра Штиркова. Тя е преподавател по математика и ще преподава математика. 8-ми път клас, тук ще объркате класната с децата, госпожа Села Йорданова. Тя е учителката по български на всички 8-ми класове. 8-ми път клас с госпожа Десислава Николова. Тя ни е новия учител по испански и ще бъде класна. Останалите учители, които ще работят с вашите деца, са Теменушка Нинова. Тя ще преподава математика на 8-ми Б и на 8-ми В. Английската група ще води класовница Габриела Цонска. Групата по немски ще ръководи от госпожа Наталия Еленкова. По испански език решихме да има две учителки, затова ще ви представя Ваня Петрова. По философия господин Тонев. По информационни технологии господин Васил Ангелов. По физическо възпитание господин Тодор Борисов. Приемете в присъствието на вашите родители първия си час по личностно развитие. И аз наричам този час благословия за щастие. Как наистина да получим тази благословия, когато знаем начина, по който да се чувстваме щастливи? И ако знаеме къде искаме да отидем, ако имаме цел, ако си представим това, което искаме да постигнем през тези 5 години, а не и само през тези 5 години, а и през следващите 5, ако погледнем като визия напред за следващите 10, това означава децата ви, уважаеми родители, при нас да получат оня силен тласък. Оня силен тласък, който ще им даде оная увереност, която ще ги направи успешни хора. Умеещи да се радват на живота и умеещи да бъдат щастливи. Затова, за да наредим този пъзъл, нека заедно да си начертаем пътя, по който ще вървим. И аз вярвам, че той наистина след 5 години, когато се съберем тук, за да ги поздравим за завършването и да дадем дипломата за завършено средно образование, ние наистина ще имаме едни успешни момчета и момичета.
почти пожелавам на всички, преди да си вземете дипломите, особено ако кандидатствате в чужбина, да сте приети. Още преди това. А това означава много-много труд, много желание и много постоянство. Средата за развитие на всяко дете като личност е най-важното условие, така както почвата е важна за семето, в което ще израсне. И аз вярвам, уважаеми родители, че сте направили правилният избор. Не знам дали мога да ви опиша вдъхновението, с което ние заедно всичките учители подредихме училището. Направихме нова база за децата, в която те ще се чувстват комфортно, където ще се хранят, почиват, ще имат кътове за четене, кътове за общуване с приятели. Утре ще ги посрещнем и искрено се надявам, че те ще останат доволни от това, което ще видят. Убедена съм, деца, че оставате в най-добрите ръце. Всички учители на частна профилирана гимназия образователни технологии работят с удоволствие. Това са хора, които обичат работата си. Това са хора, които наистина са истински учители. Доверете им се. Бъдете с респект към тях, покажете им цялото си уважение и благодарност и вземете всичко, което можете да вземете от тях, защото те имат да ви дадат много. С какво се измерва успехът на един човек? Много хора казват, това са пари, добра работа. Аз на първо място бих сложила чудесното семейство. Успехът на един човек означава доколко този човек е щастлив от хората, с които общува, от семейството си, от това, което той е постигнал като уважение за самият себе си като личност. Парите са важен елемент във вашия живот и трябва да се отнасяме с тях, към тях с уважение. Затова нека успехът ви да е равен на щастие. А това включва всичко. Кой съм аз, ще научите през тези години. Мили родители, много пъти тези, които са чували мои послания, съм ви казвала небезизвестната истина, че всеки един човек се развива през отделни етапи от живота си. От 0 до 7 години всички ние формираме емоционалното и физическото си тяло. Т.е. начинът, по който ние емоционално реагираме на много ситуации. Начинът, по който се грижим за тялото си, се възприема от това, какво родителите ни показват като модел. Емоциите, които децата възприемат, са емоциите на родителите. От 7 до 14 години, все още сте в тази възраст, някой може вече да сте ги навършили, се формира ума. Ума включва ценностите, нагласите, убежденията. Влизате, деца, в най-важният период от живота си, когато ще намерите себе си, когато ще намерите своят аз. А своят аз означава да откриете силните си страни, означава да откриете талантите си, означава да разберете кое ви кефи и какво не наранява другите, докато вие се чувствате добре. Да намерите себе си означава да разгърнете целия си потенциал, с който можете да бъдете щастливи и да направите света още по-добър. Аз ви пожелавам с цялата подкрепа и стимул и менторско обучение на нашите учители, вие да получите, отново използвам думата тласък, и да намерите правилният път към себе си. Всичко това обаче зависи от вашият характер. Има една индийска поговорка, която казва: ти си такъв, каквото е твоето силно вътрешно желание. Каквото е то, такава е и волята ти. Каквато е тя, такива са делата ти. И каквито са делата ти, такава е съдбата ти. Затова много важно нещо, деца, за вас е да можете да прецените кое е първото нещо, което трябва да оцените. Това е, което не искате да бъдете. И другото, това, което искате. Ако тази вечер съм ви вдъхновила, вземете един бял лист, разделете го на две и от едната страна, в ляво, запишете това, което не искате да бъдете. А в дясно, това, което искате. Напишете какво не искате да ви се случва. Със сигурност не искате да бъдете бедни. Със сигурност не искате да бъдете неудачници. Изкъсайте този лист. А след това представете си какво искате да бъдете. Как искате да изглеждате след години. Напишете го. Може да са само две неща. Закачете ги някъде на стената или тайно си ги приберете и ги поглеждате, когато ви е трудно. Ако лека-полека постигате това, което сте написали, добавите още неща, които със сигурност можете да постигнете. Как ще ги постигнете? Всеки един от вас, деца, има две незаменими придобивки. Едната придобивка е ум, а другата е безценно време. Представете си, че сутрин
ставате и намирате до леглото си един чек с 86 000 и 700 евро. Трябва да ги изхарчите, банката няма да ги поеме обратно. Ако ги пропилеете и нищо не сте си купили за тях, то тези пари се губят. Това са 86 000 и 700 секунди, които получавате всеки ден. Не го пропилявайте в чатове. Не го пропилявайте в безцелно гледане на телефона. Не го пропилявайте с хора, от които няма какво да научите. Използвайте това време, за да можете да намерите правилният път към себе си. И още нещо. Когато спазвате точността, а това означава да идвате на време на училище, да изпълнявате всички домашни, високо ще бъде вдигната летвата за всички вас, защото сте един уникален випуск. Познавам голяма част от вас. Следователно, ако вие сте неточни, с вашата неточност ще пречите на работата на другите. А това няма как да се случи в частно профилирана гимназия образователни технологии. И не бъдете самонадеяни, преди да сте направили мускули. Много е важно да знаете, че това, което правите всеки ден, такива ще бъдете след време. Този, с когото дружите, ще бъдете като него. Затова се учете от умни хора. Учете се от хора, които имат амбиции. Искам да ви кажа едно нещо, уважаеми родители. Когато сме създали тази гимназия с господин Йорданов, с който работим от 93-та година заедно, още при създаването на школите, образователни технологии, първото нещо, което си поставихме с него, да създадем приятелско училище. След което сложихме две много хубави думички. Подкрепяща среда и стимулираща среда. Подкрепящата среда е за всички, които ще срещнат трудности. А стимулиращата е за тези, които виждаме, че имат потенциал и ще им даваме нови предизвикателства. А ще се радвам тези, които подкрепяме, да бъдат толкова много вдъхновени, че да надминат тези, които стимулираме. Затова, деца, забравете със самонадеяността. Аз не се чувствам самонадеяна. С две частни училища зад гърба си и 25 офиса в страната. Напротив, аз знам каква отговорност нося. И само чувството за власт, чувството за пари, на хора, които правят бизнес, хора, които работят за други хора, да им създадат средата за работа. Ако това чувство у всеки един от вас остане един ден, когато вие вероятно ще управлявате компания или ще работите в компания, няма да ви помогне да бъдете щастливи. И моята благословия за щастие няма да ви застигне. Затова бъдете смирени. Бъдете смирени пред парите, бъдете смирени на първо място пред вашите родители и бъдете смирени пред вашите учители. Бъдете смирени пред вашите приятели. Спечелете ги не с мускули. Спечелете ги не с това да се правите кой по-пълнай, а направете всичко възможно, за да спечелите онези приятелства, на които можете да разчитате в трудни моменти. Не бъдете хиени. Хиените крещат, интриганстват, клюкарат, подиграват се. Бъдете жирафи. Виждате ли го колко от високо гледа, но не надменно, а гледа с оня финес, с който ви пожелавам да гледате всички трудности. Бъдете далеч от клюки, от интриги, от конфликти и от агресия. И не си слагайте розовите очила, не се правете, че нищо не забелязвате. Бъдете с отворени очи. Виждайте детайлите, мили деца. Виждайте тези уникални учители, които много ще ви обичат. Знаете ли какво означава да имаш подкрепящ учител? Знаете ли, че в тази гимназия няма учител, който да не ви подкрепи? Наистина сте щастливци. Благодарете всеки ден на това, че вашите родители имат възможността да платят обучението ви. Те инвестират парите си във вас. Всеки ден им благодарете и оправдайте тази инвестиция. Не си мислете, че желанията се сбъдват, ако извикате златната рибка или евентуално потъркате лампата на Аладин. Това е само в приказките. Искам да знаете, че ако искате да видите пеперуди, подгответе се да видите и една-две гасеници. Няма страшно. Метаморфозата е вашия път, който съпътства всеки един от нас. Преминете достойно през етапите, когато можете да гледате света уверено и да създавате още нови по-добри светове. Изглежда лесно да си отстрани на гребена на вълната. Но колко тренировки и колко усилия, за да се случи това?
Не забравяйте, асансьор към успеха няма. Налага се да използвате стълбата. И едно много хубаво послание от една книга, с която ще работим в първите часове по личностно развитие. Ако искаш да промениш света, започни с управянето на леглото. Един от лейтенантите на американската военноморска флота е написал тази книга. Той разказва наистина за важността за управянето на леглото. Когато е бил още в първите години на обучение във флотата, генералът е минавал сутрин да провери как са управили леглото си. Тогава той е хвърлил топче, което е трябвало да ускочи от добре опънатия чершав. И когато е минал да види всички гънки, през това време всичките курсанти са треперили дали няма да им направи забележка. Когато е прегледал леглата и минал покрай всеки един, той дори не ги е погледнал. Няма нужда да им благодари за нещо, за което са длъжни да направят. Не очаквайте похвала за това, че сте си оправили леглото. Но ако започнете да го оправяте, ако до сега не сте го правили, то вие ще започнете деня с вече свършена задача. А това означава дисциплина, това означава друга увереност и това означава промяна на навици. И още нещо. Ако искаш да промениш света, дай най-доброто от себе си. Подайте ръка на вашите приятели, дори да са непознати още в училище или извън училище, в трудните моменти. Ако видите ваш приятел, който посяга към дрогата, който посяга към алкохола, не го следвайте, а го спрете. Това означава продадена ръка. Споделете вкъщи за вашия приятел. Това не е клевета. Това наистина е подаване на ръка. И времето, в което живеем, налага необходимостта да кажа днес на това откриване тези думи. Научете се да благодарете. Благодарете винаги. Винаги сутрин, когато се събудите. Достатъчно да си кажете благодаря. Вселената знае за кого го изпращате. И вечер, преди да заспите, повярвайте ми, благословията за щастие ще бъде силна и активна винаги, когато се събуждате и заспивате с благодаря. Едно златно правило, което да запомните и което ще ви помага в нашето училище. Отнасяйте се с другите така, както искате да се отнасят с вас. Първият закон за успех в живота. Дадох ви правилният ключ. Важно е да го завъртите в правилната посока. На добър път, момчета и момичета, благодаря на целия преподавателски екип за усилията да направим училището едно прекрасно място. Благодаря на господин Йорданов, благодаря ви, уважаеми родители. На добър път, нека Бог да бъде с нас.